Джулиан Фридман е писател, литературен критик и основател на една от най-големите литературни агенции в Лондон. Книгите на неговите автори печелят престижни награди по цял свят, а сценаристите, с които работи, завладяват отличията на британската филмова академия BAFTA, наградите Еми, включително и Оскар. Разкажете ми повече за изкуството да се адаптира сценарий. Смятам, че аудиторията, за която се прави филмът, не е същата аудитория, за която е написана книгата, и зрителите трябва да имат предвид, че еднакво трябва да се уважава литературната творба и самото произведение. Целта на уъркшопа е да събере на едно място опитни сценаристи и дебютанти. Как се открива добрият сценарист, какви качества трябва да има? Писането на сценарий е доста трудно. Много по-трудно от писането на книга. Повечето млади хора на 25 години вероятно са прочели повече от 100 романа, но само 20 или 30 сценария. Затова търсим хора, които са готови да се научат как се пише сценарий, а не книга, да разберат защо публиката харесва да ходи на кино и защо публиката, която обича да ходи на кино, не е същата, която обича да чете книги. Най-добрият начин да се научиш да пишеш филмови сценарии е да започнеш с писането на сапунки или дълги сериали. Сценаристите, които са правили това, са много по-добри от тези, които са решили да започнат направо с адаптирането на книга. Писането, според мен, не е нещо, което може да се научи да се преподаде. Съществува ли успешна формула за писане на сценарий? Според мен няма точна формула за успешен сценарий, но има успешна формула за разказване на истории. Хората, които пишат сценарии, първо трябва да се научат да разказват истории, иначе няма да са добри в работата си. Разказването на история започнало преди хилядолетия. Например, древните гърци са започнали преди 3000 години. Затова за мен е по-добра идея не да се учиш да пишеш сценарии, а да се научиш да разказваш истории. Аристотел дава формулата на добрата история – страх, съжаление, катарзис. Трябва да накараш публиката да се припознае в някой герой и да накараш героят да страда, тогава и публиката страда. И когато се избави от страданията си, например, някой е бил отвлечен и някой го спасява, публиката започва да се чувства добре. Това е много лесна формула и причината защо американските филми са разпространени по целия свят. Те следват тази формула и имат винаги щастлив край. А в Европа сякаш предпочитаме повече тъжния край. Разкажете повече за агенцията си Блейк Фридман, която е една от най-успешните литературни агенции в Лондон. Благодаря. Ние сме малка агенция, но съществуваме вече 40 години. И за разлика от другите се занимаваме и с книги, и с филми, и с телевизия. И с удоволствие ще кажа, че имаме млад екип, в който разпознавам себе си като млад. С по-възрастните от екипа ми забелязахме, че напоследък нямаме еднакъв вкус с младото поколение и чрез младите хора в екипа ни се опитваме да се адаптираме. Странно е, защото това е бизнес и работа с много креативни хора и е много задоволяващо. Понякога се чувствам като пеперуда, която скача от едно цвете на друго. Всеки ден е различен. Никога не знам какво ще се случи. Често се случва да отхвърлят наши сценарии. Затова трябва да вярваш в автора, да вярваш, че правите заедно правилните неща. И ако някой не го е харесал, отиваш при следващия. Ние сме много успешни. Имаме агент в България, който да продава нашите книги, както и правим това по целия свят. Какви са критериите ви за добра книга? Винаги се притеснявам да използвам думата добър. Мисля, че можеш да категоризираш филм или книга, като кажеш, че е популярен, че много хора го харесват, че носи добри доходи. Или пък можеш да кажеш, че няма значение, че не е донесъл високи приходи, важното е, че е допринесъл за стойността на нашата култура. Има издатели, които издават книги, които ще се харесат на много малка част от аудиторията. Правят го, защото искат да помогнат на автор, който иска да прави нещо различно. И ако преди това издателят не е публикувал книги с високи тиражи, нямаше да има възможността да издава и този тип автори, по-непопулярни.
И ако кажа нещо за дадена книга, то го казвам за себе си преди всичко. Пробвайте да си намерите работа в киното или в телевизионната индустрия. Трудно е да печелиш като сценарист. Трябва да разбереш как работи индустрията, проблемите на режисьорите, актьорите и продуцентите. И ако имате възможност да натрупате опит, като пишете реклами или сценарии за сериали, ще станете успешни много бързо. Не е лесно да правиш пари от това. Джулиан Фридман е главен редактор на международното литературно списание Гранта. Писал е за престижни издания като The Guardian, The New York Times, The Wall Street Journal и други.